За Георги Лефтеров хлябът не е просто занаят или бизнес, а изкуство. Слабост. Може би смисъл на живота. Завършил международни отношения в Украина и оглавявал българския културен дом в Днепропетровск. Той в един момент прави рязък завои и заедно с украинската си съпруга се установява в България. Посветени и двамата изцяло на това, което ги прави истински щастливи. Хляб. И то хляб изработен изцяло на ръка в екологично чиста среда. Хляб по рецепти, изравани от старите книги или шпионирани по време на екскурзии в чужбина. Майстор пекар не е просто пекар. Той е творец в тази област. За да си купиш хляб от него, трябва да си направиш труда да отидеш извън Пловдив, и то рано, защото хлябът бързо свършва. Автор на 6 книги за хляба, Козунака, Баницата и още 3 не по-малко интересни и разкриващи тайни кулинарни книги. Майстор пекар е председател на Българската гилдия на пекарите и приема само един ученик в годината. Той има последователи не само в родината, но и зад граница. Казвам добре дошъл на майстор пекар Георги Лефтеров. Благодаря ти, че се съгласи да бъдеш мой гост. Съвсем искрено ти благодаря в студио Ритон. И се радвам, че ще можем да говорим за нещо, което е... Аз не знаех, че има тайна история на хляба. Признавам си. Благодаря. Изключително се радвам, че все пак и аз попаднах и открадна малко от пекарското време, че при нас е ставане, месене, лягане, печене, после и така обратното. Да. Кръговрата на живота е така свързан. Но дали този кръговрат е само в... ежедневието едно рутинно, напротив, хубавите неща се случват, когато се срещна с хубави хора като вас. И благодаря ти. Благодаря ти, но за мен е чест, че си тук днес. Искам да благодаря и на Жоро Лилицов, издателство Fast Print Box, който ти прави книгите, които могат да бъдат купени от неговия сайт книги.eu, че всъщност той е причината да се запознаем. Така е, но все пак във всяка една случайност има и Божията воля. Да. Така да кажа. И огромно благодаря, че все пак след първа среща с вас уточнихме какви предавания ще им правим. И то няма да е едно, доколкото разбрах. Да, да, наистина. И първата тема за разговор, доколкото чух, е тайната история за хляба. Да. Знаете ли защо историята на хляба е тайна? Може ли да си горните? Може майстор. Да. Да. Знаеш ли защо историята на хляба е тайна? Не. Защото никой не знае. Наистина не знае. Да, да, да. И освен, че не знае, има много малко информация за него. Много малко има, наистина. Аз рових, за да са правили на знаещи аз, но наистина почти никаква информация няма. Значи, основната история на хляба, която се преподава в още от училище, тя е толкова проста и гладка, че се събира в половин странчик. Хората преди 15 000 години са измислили хляба, оттам си го печеме и до ден днешен сме направили големите заводи и го едеме. Точка по въпрос. И това нещо е свързано, разбира се, с това, че сме станали земеделци и така нататък. Истинската история на хляба е малко друга. Тя е много по-дълбока, много по... не само тайна. Тя е попита с хиляди секрети, недомъвки и най-интересното, достатъчно скрита в дебелите книги, не само на манастирите, е преди това. Ако говорим по-прост език, за да може хората да разберат, защото ние сме си обикновени хора. Особено пък аз съм един обикновен пекар и не мога да знам такива тежки и сложни думи. Истинската история на хляба започва с
един обикновен въпрос. Защо? Защо казвам защо? Въобще защо сме измислили хляба? По официалната история, версия на сегашната история, която учат не само в училище, и в университетите, те и умни професорски глави правят по тях дисертации, научни трудове. Човечеството, буквален смисъл, видове на племена, номадски, сме се разхождали по цялата планета преди 50 до 40 хиляди години назад, когато сме се разселвали по цялата планета от Африка. Сега така правилно съм запомнил от училище. И сме се хранили с каквото намерим. Имало е колко щети диви животни. Мъжете са били овци. Жените – събирателки. Жената се е събирателка. Нали, знаете, като събере нещо и не дава. Но реално жените са ходили, събирали са плодове, зрънца, орехчета, корене плоди. А мъжете са ходили с едно дървено копие, след това с прашка и след това божия лък, даже сме стигнали до някое време, и сме убивали мамути, бизони и други интересни животни, което сме достатъчно яли. Това е било много. Много малко хора, много храна. И така сме се разхождали стабилно 35 000 години. И сме били щастливи. Къпили сме се в езерата. Днеска тук, утре там. Защо сме измислили хляба? Хляба, който ни спира да се разхождаме това на планетата. Хляба, който ни кара да обработиме земята, което е много труд. Не е ли по-лесно да ти да си вземе ябълката от дърво? Напротив. Ние не искаме да вземем ябълко от дървото вече. Казваме, не, ние ще работиме. Измисляме първите варианти на мутиките. Измисляме първите варианти на инструменти, за да може земята да изчистим от плевели, от храсти. Да отсечеме дърветата. За да освободиме тая земя. Пък целият се е къл да вземе да преореме. Пък освен това, нашите събирателки, жените, за да имаме зърно, сме ходили и събирали специални зърна, не всички наведнъж. Значи жените някак са знали що е пшеница, що е зърно, що е чимик. Откъде са го знаели? И не са го сели всичко на едно поле. Откъде са знаели това? Еми изглежда се пак опита за 35 000 години разходка, са правили разлика, изглежда на вкус. Нали, така разбирано. Ами сигурно така, да. Но именно събирателките, които облечени в кожи, живящи в пещерите, след това в едни палатки направени от школи вигвами, като говорим за индианците. А пък аз мразя тая дума индианци, да ви кажа, да кажем корното селение на Северна Америка е по-правилно. Да, по-правилно, аз така. Но именно тези зърна сме ги събрали, пък и сме ги засяли. Целият си екъл не сме обиколили и сме тръгнали на некъде да изоставим те засети зърна, а сме останали там. Да ги чакаме да погникнат. След това с целия си макъл сме измислили как да ги събереме тези зърна. Как да ги отделим от стъблото от зърното. Как да ги улющиме. Как да стигнат до първите купи камени, за да може с буквален смисъл с два камъка, като се срещната по средата зърно, се превърне в първата форма на грубо брашно. След това сме измислили как това да стане по-финно брашно. След това сме го яли на вид на каша, само с вода. Целият си акъл сме го оставили леко да набъдне, защото малко грубичко е да ядеш, ще изглежда на език и се задържа. В целият си акъл сме решили това нещо да го печеме на камък. Ой, до тук огън. Смислили сме как, какъв кръгъл камък да сложим, как да го печеме. Да, ама това не свикша. След това зърно сме измислили как да го съхраняваме. Да не се развали. И след това сме измислили, освен да го съхраняваме, да се направим по-професионални камъни за мелене. Докато стигнем до безквасения хляб. До обикновения посъх хляб. Интересно, защо не е минало някакви си един човешки живот,
т.е. някакви си 50-60 години по това време, което по принцип не се е много от сегашното време. Някой стар 50 годишен мъдрец измислил първата пеща. Целият си е къл, измислил как да направи дупка в някой камък, да там запали огън и там се пече хляба по-добре. Интересно, 35 000 години подред това нещо сме го правили за някакви 500 години. Ние сме се спряли до полето и сме направили първото село, където има тези инструменти, тази пещ. Мъжете не ходят на лов, обработват земята. Жените уговарят за къщите, първите глинини. 35 000 години лутане, за да стигнем до обикновена глинена къща. Или моето мнение е, че може би, а може това не е мнение, достатъчно знание, че някой ни е помогнал. Как мислиш, Михаил? Аз не съм фен на тази история за 35 000 години. Някак си не го приемам това за копията, за кожените дрехи, за вигвамите. Да, може би го имало някъде, както и сега го има. 21 век го има и сега това някъде. Аз съм склонен да вярвам на това, че някой не го е спуснал от него. Може би звучи конспиративно, не знам. Ами дали може и непрофесионално да го казвам, от твоя гледна точка. Но... да го говорим какво аз съм и за това задах. Защо? Защо сме го измислили? Измислили сме го и за някаква причина. Да предположим, че тогава е станал един малък ледников период, животните са замръзнали и ни няма какво да ядеме. Защото от замръзаните животни не може да се извадят като в момента от фризера и да си ги размразиме. Макар, че доста месо е било съхранено, нали? И в момента намират някои сибирски полета цели мамути. Барабар с това, което са яли. Стривичката и това е има в музея да, изложено. Да, четвърли това скоро. Да, не, това не е един. Това е цяла търговият кости за мамути, която е просъществува и сега в Сибир. Е явно търговия, макар че забранена, но няма разлика. Но интересно, ние не сме взимали от леда такива хора, такива, не могат да, няма как меса. Да са там. Това не е хубаво. Ние обичаме свежо масло, изглежда. Та, но сме намерили в този лед вариант, в този лед да намерим вариант в тая замръзнала земя да закопаваме зърно. Удивително. Но най-лошото е другото, че от своя племена няма значение годините. Дали сме ходили обикали 200 000 години? Дали преди това конспиративно е имало висока цивилизация, може би не една, а тя е деградирала, като в момента забелязвам по-голямата част от населението деградира в нашата планета. На нашата планета в момента, свързано с това, че по-малко чете, а повече гледа телевизия. Но това е мое лично мнение. Тъй като книгите е едно богатство, това е, как да кажа, това е нещо, което ражда ума и въображението на човека. Всякак... това може да го разбереш, само ако го пробваш. Ако човек, който няма не чете, как... а гледа една картинка, той няма тези чувства, това въображение. И оттам вървим смело към деградация. Но това е друга тема на разговор. Вариантът е, т.е. истинската история на хляба за това, че именно хляба прави възможно днешната цивилизация. Да, обикновеното парче хляб. Замислих се, чак пак толкова. Да, чак толкова. Хляба е виновник за много неща. Оле, не съм се замислял никога по тая. Именно хляба е виновника, че ние сме образували първите села до тези полета, които сме засели. Тези села започват да растат, защото има храна. Овците никъде не са седели. Те продължават да ловуват, но не всички. Има месо, има хляб, има зеленчуци, полета са обработени, има плодове. И това всичко ни е до селото. Няма смисъл да ходим и да го търсим. И да обикалям. Тези села после се образуват и стават малки градове. Градовете правят първите градове държави. Събор от градовете прави голямата държава. Именно хляба дава началото. Е основник, освен направата на, а е основник за създаването на първите държави. Защо ли? Е, такива села са образували много. И до това нещо в така наречения плодороден триъгълник на Тигър Ефрат. Още древна с Месопотамия,
Там е тръгнали първите видове пшеница по това време. Голяма пиар ход в България измислиха лимеца, който не е толкова стар сорт, който си казват най-стария сорт, който в момента расте в северо-източната част на Турция. Лимец. Не е лимец. Черна пшеница. А какво е лимец? Лимец е вид пшеница. Тя е, да кажем, преди лимеца има емер, има до, а след лимец има спелта. Това всичко са деца на черната пшеница. Хибридни слоеве. Добре, това маркетингова стратегия ли е? Да, България е чист маркетинг. От лимец. Да, чист маркетинг. Чист маркетинг. Да, и тоже бих казал, достатъчно успешен и абсолютно неправилен, но това бих искал да го обсъдя в някое друго предаване, където открито ще кажа защо майките с деца не бива да идват такова чук. Но това е една друга тема. Все пак да повторя. Ти си председател на Българската гилдия на пекарите. Да. Това ли го казва комшията? Ми, това е едно обединение. Защото е много. Да, това е едно обединение, но това да стигнем до Българската гилдия малко по-натам. Не, не, не. Аз само исках да кажа в момента, кой казва това за лимец. Да подчертая. То, да. Защото това е много, подписам. Как да кажа, това е сериозно искам. Шокиращо. Като и там им други лъжи измами, има и това ще го кажа. Но това отделно предаване ще направим. Лъжите измамите в хляба. Не само. Предаване, идея. Да, не само. Това са нови образуване на нов вид мода, опит за създаване на традиции. Починя на маркетинга и на печалбата. Именно. Да. В нарушение на другите традиции, ужас. Така ще кажа. Които са много по-вековни. Да се върнем. Да. Та тогашните села, държави, градове. Защо казвам държава? В толкова много села, образувани до поленцата, за съжаление, Бог не е давал реколта на всеки справедливо и равно. Едно село е имало реколта, а другото село не е имало реколта. И често тези, които са нямали реколта, са нападали на тези, които имат реколта. За да се защитят тези, които са имали реколта, избират от овците така наречените първи въоръжени сили на градчето, или милиция, или полиция, или с други думи назначават воински. Воинска дружина, ако кажем така по другия начин, да. И избират първи военачалник, който да командва тези 10-15 въоръжени мъже, които охраняват селото. Каква е тяхната работа? Те получават храна, но на лов не ходят. Те получават оръжие и храна, но те не ходят да обработват полето. Те са там, опазят и охраняват. Ще кажете, да, много важна задача. Но като мине време, тези същите хора казват, ние малко получаваме, пък много работиме. И образуват допълнителното данъчно налагане, се образува първата на държава. Именно това е началото. И този княз, т.е. цар, военачалник, започва да взима властта от първите едни прекрасни земеделски, абсолютно свободни общества в пълни тирания и страха за човешкия живот. Доведено до алчност. Една от първите, едни от малкото заповеди, което в Библията даже написано, не възгородей си. Не поискай чуждото. Не пожелай това скоро, да. Да. Не, ето, а то, представете колко е закопано още преди това, докато още християнство няма. Всичко това, което казвам, в основата е хлябът. Да, хлябът в началото. Именно, той е в основата. И до ден днешен е в основата, но това е друга също тема. Но ето да кажем, едно от най-старите легенди, свързани с хляба. Идва, разбира се, от древен Египет. Защо, разбира се? Египет е място, където малко хора могат да разберат какво означава Египет въобще за европейската и въобще за цивилизацията на планетата. Но това е първият пример, който ще дам. В Египет, по техна легенда, по това, което е от тук-таме останало някъде
в храм на божество в Египет. Няма да го крием, това е бог Тот, бога на плодородието, на земеделието. Човека, т.е. този бог, пратеника от небето, е научил народа на земеделие да пече хляба. Интересно нещо е, наблюдаваме нещо подобно и след това може би да е копиране на този вид религия, но има такъв в Древна Гърция, има един бог Хермес се нарича, който освен уме да прави прекрасни доспехи и е изобретил и е дал на Зевс даже неговата мълния, но той е научил... Топ не преминава ли в Хермес? А този и същия Хермес за удивление е научил хората на земеделие, съпадение, на архитектура, съпадение, и на печене на хляб. Съпадение. Абсолютно съвпадение. Интересно, което е такова съвпадение, гледаме даже в далечни Индии. Там има един бог, който се нарича Чандра, който се е спуснал от Хималаите, от върховете, откъдето той е слязал от Луната, за да научи народа на земеделие и хляб от Луната. От Луната, добре. Да. Интересно е един бог в Южна Америка, който много интересно, тъй като негото има достатъчно сложно, но има и се превежда като пернатия змей. Кецакуат. Точно така. Който за удивление той научава местния народ на земеделие и на пече хляб. А най-интересното е също в древните китайски мифове. Синовете на небето, първите императори, заповядали на народа да не лови риба и жаби, а да пече хляба. И сега най-интересното, това нещо съвпада като наука, и това е реален факт, за някъде между 5 до 6 хиляди години назад. При това всичко нещо съвпада абсолютно, само че в различни части на планета. И с различни култури, между прочим. Не народи, култури по зърно. Което потвърждава нашето предположение, което правихме в началото, че е спуснато. Някой помага. Някой помага, айде да, така да го кажа. Ако този, който помага, сега това може да е конспирация, да кажем така, но ние много интересно това нещо е влязло в този, който помага, даже в обикновената човешка традиция. Ето, даже ние българите казваме, че хляба е дар от Бога. Да, така казваме. Не? Интересно, че това нещо го повтарят в много, много народи. Сега сещам цитат от Библията. Бог казва, аз съм хлябът на живота. Хлябът, но на живота. Но... Значи, ако говорим за още по-интересни такива моменти, нали, свързани по развитието на хляба, ще кажа така, че то е също свързано как хляба и видовете хляб в света изменят цели народи. Чак толкова. Да. Ето давам един пример. По принцип, зърновите култури се делят на не толкова много видове зърна. Имаме пшеница и нейните разновидности. Ръж и нейните разновидности. Ечемик. Имаме ориз, царевица. И сега виждаме по народите. Ето, давам пример. Китай. Ориз, сам човек не може да отгледа. Ориза работи цялото село в полузатопенини такива, където той вире. И ориза всеки божи ден ти си там. И цялото село работи като един организъм. Всеки един жител на Китай до ден днешен в тяхната традиция и в тяхната буквална смисъл генетика, че той е част от големия Китай. И така се довяра, така се до всичко.
взимаме едни кораби народи. Норвежци, шведи, немци, руснаци, фиоланци, кораби, зимни народи, северни народи. На северни разтепшиница е човек. На север расте ръж. Ръжта не се гледа лесно, а хляб от не е да направиш изкуство. Кораби народи. Толкова неща са видяли. Шведите, датчаните, което в момента така просто, една Дания, една Швеция. И те на времето са сменили цялата средновековна история на Европа. Викинги. От тях е трепещава съднешна Англия. Те дават една огромна смяна на целия въобще формат. И те са в основата в първите князе даже на Киевска Русия. Рюрикюрит. Именно е тези. Северни народи. И сега виждаме една друга цивилизация. Пшеничната цивилизация. Това е Древен Рим. От които България е част също от мен. По територия. Това е цялото побережие на Велико Средиземноморско море. Марокко, Испания, Португалия, Италия, Сицилия, Малта, Египет. Прекрасно, прекрасни хора. Обичаме да се веселиме. Обичаме да ядем бял хляб, да пиеме хубаво вино. Ние не сме сурови народи. Ние срещаме винаги с хляб и сол. Никога не вадиме меч първи. Това са традиции. Останали. А това всичко е. Казах и че миг. Ето една, така да довършиме темата за Лимец. Една от пиар вариантите статии за Лимец пише, че древните фариони са яли Лимец. За съжаление, пшеница в Египет и сега не расте. В момента Египет постоянно закупува пшеница от територията на днешна Украина. Древен Египет е закупувал тогавашната древна пшеница Емер. От сега казвам. Да. От територията на тогашна Месопотамия. От древните сумерски царства и вървала търговия. На територията на разлива на Нил расте ечемик. Именно за това, че расте там ечемик, именно за това, че жреците, които тогава са били, да кажем така, не просто лекари, учители, душоприказчики, както казват на руски. Много хубава дума, мен ми харесва, защото се служи от стари две български думи. Душа и приказ. Но тези хора именно са правили един божествен напитък и са изобретили достатъчно прекрасно, може би за това време вкусно, никога аз не съм пробвал, но това е те измислят и чимичената бира. Първите ферментации и първата бира се е правила и се е раздавала именно за удивление само в храмовете на два бога. Единият е Тот, а другият е Птах. Мисля, че Херодот споменава за това нещо, да, за бирата. Тази и бира. Тя е била божествен напитък. Разбира се, като си говорим в шега, разбира се, ако един човек пие 10 бири, наистина ще има пряка връзка с Господа. Но, да, удивително как тогава в Древен Египет същите жреци решават да правят и храната на боговете. И е тая ечемична каша, която са яли, сели сипали биричка, майче изглежда, оставили тя да ферментира, пък след това сели съсетили с гърната да опекат и да получат първият бухнал хляб. Днешната история, това, което учат децата, казва, че това е стана абсолютно случайно. Много обожавам нашите историци, които казват абсолютно случайно. Историята не е случайна. Историята е точна наука. Това е в моя отговор. Но бухналия хляб, квасения хляб, ферментирания хляб, тръгва от Египет. Докато ето забелязваме да ви фърля от Египет, да ви пратя в Древно Мексико. Мицари вишните питки. Плоски. Без пшеница. Без квас.
без квас. Само, че малко хора знаят, че царевицата практически невъзможно тя да вирее без човешка помощ. Царевичният кучан, когато падне на земята, той не съхне, той започне да гние. И ако този кучан не изсъхне, зърното, да може след това да го сложим пак в земята, то царевица ще видим на куково лято. Дело, което е, че в Южна Америка до ден днешен царевицата продава две реколти на годината. Имали са прекрасно време да строят без да знаят колелото, прекрасни пирамиди, храмове, за радост за своите, разбира се, господари и богове. Как мани другото се разбират и в астрономия. Но това не е от хляба. Удивително. Или, примерно, да отидем и се върнем пак в Египет. Интересно, защо почти няма никакви данни, защо Египет като цивилизация е загинал. Хляба ли им свършил? Или е станало нещо, което е по-страшно от хляба? По-страшно от хляба само парите. Именно хляба измисли парите. Ще кажеш, не е верно. Ще кажеш, финикийци. Какво учат днешна история? Така сте учили. Финикийци. Те се сещат да измислят. От първите пари са измислени именно от египетските жрецове. Тъй като съхраняването на зърното се е правило в прекрасните камени и по-студени храмове, където не имало толкова голяма влага, и се съхранявало именно в храмовете. Когато занесеш ти като производител, като един местен египетски фермер, с камилата си три чувала зърно, хората даже го смятали зърно по зърно, представяш ли? И това нещо са писали на едни глинени табелки. Е толкова глебки. И там е написано. Николай остави 2000-5000 броя зърна зърно на съхраняване. Разбира се, храма те отрязвал там 10% за това, че те е вардил. Нали? То е нормално. Как се вика, човешката алчност, особено в името на Бог, е абсолютно и работещо до днешен формат. Но ти се връщаш вкъщи с една глинена табелка. И отиваш до Петю, който прави колани. Трябва ти колани за камин. Даваш му табелка, ти му кажеш. Обаче ти не му даваш зърно. Ти му даваш табелка. Та тая табелка са първите пари. И именно фалшификата на първите пари, тяхното прекален оборот, правят първите размирици в Египет, което е в началото на падането на цялата цивилизация. Тоест някой се е сетил да прави табелки глини без покритие. И не, някой се е сетил да ни забрани тяхното предаване. Ага. Няма лошо да имаш надпис, че храмът и държи зърно. Просто ниво нямаш право да простъпваш тая табелка. И нямахме да имаме до ден днешен пари. Ха, много интересно. А след това, най-интересното, стигаме, че първите пари започват да стават други. Защо други? Когато такива глинени табелки почват да се имитират, да се правят фалшификации, и хората в един момент, като и сегашните банки, то представи си от кога е измислено, са нареждали с табелките си вземат зърното. А то няма зърно. А зърно няма за всички. Тогава фараоните измислят и започват и дават на кой храм? На храм на Тот. И се получават първите златни пари. Не монети. Едни пластинки такива. Пак табелки. Там, че вече пари. Злато. Рядък метал. Имало го е само фараона. Жреците. И няма как. Не е имал вариант. И са нямали технология, възможност да го фалшифицират. Та не финикийците, именно хляба прави пари. Хляба е виновник в много неща. Като те четах, изнеш се прекъсвам, част от книгите, които ми даде, за първи път виждам такава трактовка. Едва ли не хлябът е смисъл на живота.
Хлябът е философия. Хлябът е... Дали, за един профан, хлябът е, отиш в магазина, даваш 1 лев, 2 лева, 5 лева. Няма значение. Купуваш си хляб, ядеш, е, доиждане. Не. В смисъл, то е някаква даденост за един нормален човек. Ти го поглеждаш през и съм много благодарен, че го споделяш това нещо с мен. Никога не съм си помислял, че хлябът може да е смисъл. Хляба не е само смисъл. Значи хляба, освен че гради, държави, както казах, смислено. Хляба участва в практически всички религии в света. Хляба до ден днешен е този, който крепи всяка една държава. Защо казвам крепи? Това е последствие, хората не знаят и не четат и не искат да се интересуват от историята. Ето, давам един пример. Когато в Париж, тогавашното село, цел три къщи на река Сена, са яли каши, то в Пловдив се е пекал хляб. И при това промишлени обем. И в Пловдив не са били три къщи по това време. Да. Държа да кажа. Има е просто една пекарна, не една. Удивително. Все пак Париж е доста по-нов град от Пловдив. Да, но все пак е цивилизация. Не, там. Някаква. Да, някаква. Но да си говорим по другото, което е да погледнем. Територията нашата. Не просто така, има съвпадения, най-различни, свързани с нашата територия Египет. Не просто така, тук първо на европейския континент влиза бухналия квасения хляб. Той идва от Египет, не оттам го взимаме. Идва първо тук. Да. Защо в Египет има местности, даже и колко е удивително, даже и някакъв, как да кажа, гробница, що ли, но някаква там богиня беше Сакар, се нарича. Он е от Сакар планина. Съвпадение. Мините, между прочим, също той си Сакар има и в Сибир. Където въобще е кръка на българи. Има и Родопа, има и... Удивително. Не? Бастет. За Бастет не знам някъде, но Бастет обичам. Значи, въпросът е друг. Въпросът е, че е дал през тук, през нашата територия, която в момента ние влизаме. Влиза бухналия хляб. А този хляб се е смятал в древна Гърция тогава за, повярвайте, за квасения хляб се е смятал за елита. За елита. Добре, защо тогава, айде, може би това е отделна тема, религията в хляба в различните религии, може би това е идея за едно следващо предаване. Но защо хлябът с квас, специално в християнството и в Библията, е нещо отрицателно. Чистия хляб е този, който е безквасният хляб. Така описано. Защо кваса, защо свърза с нещо отрицателно? Значи това... Не, те ни писат, че това е нещо отрицателно. Не, отрицателно... Не е така. Значи, да кажа, по създаването и тайствеността във време на създаване на един хляб, на направане на един хляб, даже в народните традиции е свързан с доста сериозни правила, които ако бяха забранени, Библията нямаше да ги има. Да, но там е безквасният хляб. Изрично се подчертава това. Да, подчертава се, именно говорим за кой конкретно хляб и за кое действие. Не знам. Не знам. Нали? И от коя година. Има хлябове, които са били за приноси, за жертви, в Стария Завет също го намираме и в за Коледа. Египет също. За Коледа. Колените нашите, между прочим не само пред нас, навсякъде, до тогава може да сме яли ръж, това и онова, но ние на Коледа ден е бял хляб. Що? Бял пшеница, скъпи ме. Скъпо. Не само скъпо. Защото на времето хляба се е делял така. По-обикновените зърна, да кажем, по-масовете, ечемикове, просол, забележи просол, просяк. А, нали? Там ли? Просеник. Просеник, да. Хляба, който се е правил за хората, които просят по улиците. А не хляб, който да си го сложим у нас на вечерята. Това се прави просеник,
Защото чорбажията е за да мога да нахрани хората отпред, да им жертвам. А не защото просто искаш от него. Между другото, тази... Извинявай, ще се прекъсвам. Това обяснение за този тип хляб се споменава в Заклинание 125 книга на мъртвите. Хляб на гладния. Просиник. Между другото, и Библията се споменава в Йов. 22 глава. Аз си пороих малко за хляба. Много интересни неща открих. Между другото. Това и сега, като ми го казваш, да, просто ги навързвам. Значи, но това е традиция, която е. Казвам, квасен, безквасен, да си кажем истината. Да. По-голямата част, по принцип религията, говорим за християнството, има доста видови течения в нея. Има тази, която е съдържат в по-старите норми и тези, които са изменени с бъдещето. Кога говорим за хляба? Хляба е разрешен да се използват квасени бухнали хляба в източно-православната църква още в 15 век. 15 век? Да. Но преди 15 век не са имали право. Удивително. А сега да дайте да разгледаме. Средновековна Европа. Пекарни не е имало по градовете и по селата. Напротив, тогашните феодали прекрасно са събирали зърното в техните крепости и са го вардили, като в храмовете в Древен Египет, за да го вардят за себе си и, разбира се, да раздават на бедните, така да командват народа. Това не е бил смисъл на крепостите? По-голямата част. Да пазиш хляба. Пази хляба, да. И въобще, исторически, въобще с хляба е много неща. Как да обясня? Ето, дай ми ни примери, най-обикновени. Ето в един от най-древните, т.е. цели съхранени хлябове, има няма на почти 2000 години, запазен цял хляб. Това е време на изражението на Везувий и това е в град Помпей. Имаме запазен цял хляб. Цял. Не парченце хляб, както има по-запазени парченца хляб от емер, от дива пшеница в швейцарските ледници. Горе намират един човек Йоти, който ял и имал парченце такова хляб. Говорим за цял хляб. И после, когато забележите, вижте, забележите, че този хляб е бухнал хляб. И е кръгъл. Това е квасъл. И е кръгъл. За кръга, това е коренно още една тема, която пак се връщаме в системата религии. Кръга въобще за хляба е много важно нещо. Кръга? Да. Кръга, това е слънцето. Това е Ра. Сега, не знам дали е подходящо в момента да те прекъсне да споделя това, което ти споменах в предварителния разговор. Но считам, че това е някаква бомба, която ще го кажем сега. Споделих с тебе, че във връзка с темата, която обсъждахме предварително, тайната история на хляба, си направих труда да видя всички споменавания на думата хляб в книга на мъртвите. Също така е Библията. Библията обаче са около 360 споменавания. Те са доста и са отделни тема. Отделна тема е това. Но в книга на мъртвите не са чак толкова. Но това, което е... Аз не знам даже да го споделя, защото е абсолютна фантазия. Във връзка с тайната история на хляба се споменава, че луната е посещавана. И ще го прочита, защото сега звучи, нали? Това е заклинание, чета, книга на мъртвите, ето я, превод на Теодор Леков. Заклинание 124-то заклинание. Защото моят хляб е от бял емер, това, което ти каза емера, предшественика на пшеницата, а пивото ми е от червено просо. Именно така. Делът ми е там, сред хляба, в устата ми. Влязох аз в луната.
Аз не знам друга... Така, не, излишно каквото и да казвам. Говорят ми спътниците на боговете, говори ми дискът, говорят ми слънчевите люди. Няма, не знам какво да кажа. Заклинание 124 от книга на мъртвите. Значи, като говорим за кръгове традиции, има си доста такива, да как да кажа, особени неща. Това мисля да го подготвя, да се подготвя е много по-добре, да кажа така. И на следващото предаване си поговорим с тебе на тема религия и традиции. Специално за това да отделим време. Специално да отделим време. Тъй като там е толкова дълбоко, че просто хората наистина ще си разберат, че хляба не е салфетка на масата. Не. Хляба не е просто нарязано нещо в найлонов плик. И затова това първо предаване е повече важна историята, хората да разберат хляба колко е важен. Важен в исторически смисъл. Защото за това ще се върна пак на картата, географията на картата, на хляба, за да може хората да разберат, че хляба, освен религия, традиция или нещо, което се ражда с определено тайнство, с молитва, с влагане на чувства, енергии и така нататък. Това, което не се учат в, да кажа така, в технологичните и нови времена. Това, което го знаят старите майстори. Което не е просто как да оформиш хляб или да там го замесиш, за което влагаш това, което са ни учили и ние сме го приели от тези до нас. А хляба е доста интересно понятие исторически. Ето дам пример. Падането на Рим. Рим чеше да падне много по-рано, с около стотина годинки по-рано, ако първенците на града не са се разходили да попитат местните жреци, да кажат какво да правят с това варварско войско пред портите на Рим, когато във Рим е бягал само един легион, който е 1000 човека. Нищо това е. Мога да кажа за обсадата на Константинопол, все пак отбраната била около 5000 човека, т.е. 5 легиона. И Константинопол пада. За Рим. Хората направо са били готови да отварят вратите. Мотият до жреците, им казвате ми, дайте им на тези необразовани група варвари от хуни, готи и франки, които там са събрали и решили да грабят Рим. Трепещи един 800 000 град, което го вардят само 1000 хора професионални войници, група наемници. Запалени са факлите горе по кулите. И първенците започват да изхвърлят хляб от стените на крепостта. По съвет на жреците. Да, те, жреците казали, дайте им най-ценното. Най-ценното хляба са дали. И варварите гледали ден-два, казват, те имат толкова много храна, че нас ни хранят. Те не са знаели колко има отбраняващи се. Обърнали се и тръгнали. И Рим пада чак след 87 години. Ето, хляб. Благодаря на няколко хляба. А, не на няколко, доста хляб. Така е думата. Да, именно за това има и сега 13-метрова колона, монумент, в Рим на известен пекар Марк Весилий Еврсак, който се води, че е един от приемниците на така нареченото братство на пекарите в Рим и в Римската империя. След неговата смърт той има и прекрасна гробница, голяма като духа тазна къща, с колони и така нататък. И там този човек за пръв път успява да направи организация на тогашния рабовладелски строй. Буквален смисъл, първо промишлено правене на хляб в огребни обами, за да може да храни народа на Рим. Защото народа на Рим
Обичал зрелища, да ходи да гледа на Колизея, ма разни там лъвове. Между прочим, гладиаторите си хранили само с пшеничен хляб. Ръжният там и ечемика, и просто са гояли бедните хора, робите. Вече пшеничен хляб за гладиаторите са силнички, защото залагане там се дава. А, бизнес. Да, бизнес е бил. Там, а преди всяко Божие представление на Колизеума, по заповед на управата на града Рим и на императора, са се разхождали с едни телеги, са разхвърляли тънките питки и са раздавали хляб, оттам едва хляб и зрелище. Ето давам една дума, даже една, която останала и народа също не знае. Ето, и между прочим, в бизнеса се срещу компаньон. Нали има така дума? Компаньон. Има компания, нали? И това е споделен хляб от латиница. Компания. Аз ти. Да. Компаньон означава споделен хляб. Да. Това е споделен. Ние когато едеме с тебе, сме компаньони. Едеме да, споделяме си хляба. От там историята. От там нататък първите закони, които са достатъчно сурови и не сурови. Примерно в Източната Римска империя, така наречената Византия, пекарите са били абсолютно освободени от данъци. Има ли някаква мистика в това братство на пекарите? Има тайни, най-различни съм слушал. Да предположим е така. Някакви наследници бягат на някакви братства за строители, доколкото аз знам. Има наследници такива за братства, тайни на най-различни хора на науката, които са против всяка вид религия, не знам дали знаеш. Има различни братства, които сега не знам дали истина, това, което нали, е в съобщото пространство, да. Но даже има храмове най-различни, в Лондон, в Америка са много доста, строителите говорим. Сега ги нарежат по друг начин, масони, ако бъдем точно франк масони. И това не са ли те същите архитектори и строители, които идват още от Египет, а може малко по-отрано? А не са ли иллюминатите същите, които са първи са измислили и са дали право науката и са били в основата на някои библиотеки в света? А не са ли тези лекари същите тези така нареченото братство, което до ден днешен лекува хората? Не са ли потомци на уния жеци, които именно те са лекували хората? Не са ли алхимиците, които търсят, може би, до ден днешен философския камък? Ти ме обърка всякакви представи за... Не са ли това все пак братства? Но да предположим, че може би до ден днешен съществува братство на пекарите. Тези, които са успявали и да покръстят момата, като даде хляб, го направи. И същия, който може да отрови император. Като и Наполеон, например. Наполеон? Да. Който обожава гореш бриош. Вид френски козунак. На закуска. Така са го отровили, тъй като при гореш козунак няма човек, който да може да познае, че вътре в него има достатъчно количество различни видове. Малко лъво, живак, арсен. И той е така и затова той достатъчно много тежи до ден днешен. И между прочим е токсичен. Ти направо... Да, един пекар може много неща да направи. Четах твоята в тази книга, как да станете пекар. Обясняваш, че в Лондон, ако откраднеш от човек, така е те хванат, наказанието е 10 удара с глобещ там стояга. Но ако си го направил срещу пекар това нещо, т.е. пекар е пострадал, получаваш 3 пъти повече, 30 удара. Т.е. още тогава се е виждало, че пекарите са били на някаква почет. Не само на почет. Не само на почет. Значи именно пекарите, разбира се, след това, след падането на Рим, след влизането в средновековието, забележи, къде в Европа основно се е пекал хляб в средновековието? Не в крепости. Там седяли князовете. Разните в графове, в феодали. Не знам. В
пещи вкъщи, не. Голямо разхищение. Манастирите се пекли хляба. Как връзката с Бога? Не знам дали е с Бога или с някое, може би тайнство. Или тайнството има връзка и с Бога, може би. Може би. Както и също. Хляба с времето и не само с времето. Е доказано, че хляба може и да ликува. Е, стигна. Да. Хляба може да ликува? Да. Дай пример. Ме е даже най-обикновен пример. Най-обикновен редови селски пример. В селото дете започва да посмърча. Има хрем. Баба му ще вземе едно парче ръжен хляб, ще го търне на огъня, да стане на въглен и ще даде на детето да мирише това парче пригорял ръжен хляб. Няма да повярвате, но няма и 10 минути и хрема няма да имате. Стига, да, слоня да дах 50 лева за хремата на моите малката. Аз обикам, но не само това. А, честно, кажи ми, истина ли е това? Да. И не само това. Значи, има удивителни неща, между прочим, може да се намерят старите книжки. Ето, примерно, написано. Хляб, забележи го интересно, хляб против простуда. Да, хората. Да. Хляб против простуда. Да, да. Даже не съм си представил така комбинация. Да, но има такъв, да, идва от едно аббатство във Франция, там е съхранена рецептата, т.е. книжката с рецептата, буквално смисъл на думата. И там е написано, това е нещо особено, това е един такъв тъмен, черен, пълнозърнен хляб, от някои да разбира се брашна, и вътре в него добавени удивително кайсин ядки. Кайсината ядка е един много рядък витамин. Витамин Е. И то в достатъчно концентрирани мерки. Хляб. А примерно хляба не е само история. Хляба е... Има хиляди много интересни, истина, житейски истории с хляба. Ето, примерно във Франция, в Париж, има един хляб, до ден днешен се правят от пекарни полен Франция, които станаха на почти 200 кусор години. Сравнително свежа пекарна. В България въобще такива пекарни вече нямаме, за съжаление, но това е... ще го довършим защо. В времената на 17 век един кардинал се влюбва в една красива дама. Любов, нали знаете, сега е модерно, но тогава и тогава е било пагубно. Кардинал да се влюби е било голям кошмар. И решава кардинала да се самонакаже. Затваря се в една... Самоизолира се от коронавирус в една килия. На хляб и вино. При което, нали знаят, че като каже хляб и вино, каква е тая диета? Говорим за хляб, вода и вино. Виното никога не се е давало чисто. Една десета част от водата е било вино. Тоест, реално, това е, как да кажа... Достатъчно оцветено... Е било вода. Да. Да. Тоест, не, една десета част от водата е била вино. А, тоест, 90% вода, 10% да, вино. Да. Тоест, оцветена вода. Оцветена вода, реално, да. Реално. Да, и хляб. На негови личен готвач, така му дожелял на човека, той решил туда се пак, изглежда неговия пекар. Е достатъчно добре знаел някои таинства изглежда в хляба и той целият си е къл. А това са били времена, хората не са познавали какво е скорбут, недостиг на витамини. Изглежда. Недостиг на най-различни други елементи в организма. И той в пълнозърнестия му хляб започва да добавя оза удивление, сушени плодове, основно стафиди и орехи. Изглежда неговият личен пекар е знаел, че стефирата дава витамини. И то не един. А ореха дава нужните минерали, които замесват месото. Не е просто така, забележете сегашните вегетарианци, едат много орехи. Да, верно. Защото те им заменят минералите и солите, които ние получаваме от месото. Този изглежда необразован пекар. Изглежда, не знаеш, той просто решава да нахрани бедния кардинал, той така на пости се е държал цели над 3 месеца, докато не забрави красивата дама.
И за 3 месеца забравя ли? Историята промълчава, но до ден днешен така и се нарича хляба, който се прави в същата пекарни, се нарича пендю кардинал или хляба на кардинал. И до ден днешен се продава в Париж. И е перфектен с едни хубави вина и френски сирена. Аз ще издам една тайна. Много харесвах преди време. В Виена си продаваш един хляб, черен, с моркови. И когато за първи път ми казаха, викам, ай стигне хляб моркова. Обаче го опитах. Когато идваха моите братовчеди и стринка ми тук и поръчвах да ми носи хляб с моркови, тя ми носи 2-3 хляба, задължително. Толкова вкусен хляб не бях дал до това. Ми, пак някакво. Въпреки, че вероятно не е нещо. Ти ще кажеш, че вероятно не е първото, нещо. Първото, което нали, не знам дали знаеш, но оранжевия морков е съвременно нещо. Не знам. И първият морков по принцип е бял, след това е след него виолетовия. Това е с природните моркови. Това е вид ряпа. А с култивирането той почва до оранжа. Да. И другото, което е моркова е сладък, разбира се, не толкова сладък, колкото е най-сладкият зеленчук на планета. Знаеш ли? Зеленчук, не плод. Не. Чесън. Стига да е. 98% захар. Чесъна? Да. И за това, когато чесъна мине термообработка, 5% киселината, която ти чувстваш като аромат, яркия и вкус, селективността, изчезне, чесъна започва на тигана да се карамелизира, да кафенее. Захарта започва да прави карамелизация. Но именно когато изчезне тази лошата миризма. Да, миризма, киселина, там остава захар. Захарта помага пък на дивите дрожди да се развиват в хляба и не само в хляба. Чесъна печени е много полезна. Не суровия. Майсторе, кажи ми, колко вида хляб си правил до сега? Без да го изрежа, защото предполагам си много. Значи няма да крия. Така се случи по моята бивша професия. Да кажа, че доста... Тоест, ако кажа не по бивша професия, защото нещо не се е изменило в крайна сметка, но по професията, която искаше да работя моя татко, Бог да го прости, се наложи доста да попътувам. И за сега няма да крия, събрал съм вече не точно, но над 1200 рецептури от цял свят на основни хлябове. 1200 основни хлябове? Основни рецептури. Лежно. Ами ето, примерно, да... Аз мога да изреда 10 вида хляб. 5. Да, 10. Хляба е свързан... Той... Значи хляба е история. Хората малко това го разбира. Никой не аз... Хляба е история. Ето, давам един друг пример. Говориме за... Жизужа с годината, но мисля, че беше 1776. Това е в Америка. Произлиза един прекрасен хляб, който до ден днешно го правят на Дени на Благодарението, забележете. Когато едат пуйки. Дени на Благодарението. Къдяха е национален празник, хората отиват, благодарят между семейството, че ги има, благодарят на Господ. Тази празнична терапеза никога не се започва без молитва към Господи и така нататък. Но този хляб стои на масата. И това е бял хляб, пшеничен, с червени боровинки и мед. Да, ще кажете, сладкиш, не, хляб. Но този хляб има история. И тя е до 1776-та, войната за независимост на тогашните британски колонизатори над Северна Америка. Боровинки и мед, даже не бях чувал. Този вариант хляб нали е именно от времената, когато великите тогавашни британски колонисти изяжда във форма на алчност или подбудени от някоя братство, решат да стават независими от короната на Великобритания. И казват, обявяват независимост и лошите великобританци идват с ни червени униформи и гонят, ние се преследват, гонят се там по основно с нашето за тях западно побережие, не за тях източно, да, за нас западно. Именно там, докато се стрелят на брега в Форт Мисисити, това е една дървена постройка, да викам аз, дето е 200 метра на 200 метра, нещо като форт, че маничко, се срещат тамошните представители на
армията на сегашните американци и на местните американци, т.е. вождовете на индианските племена и разбунтували сте против Великобритания местни колонизатори. Цел молят се индианците да им помогнат против червено носиите, червено униформените на Великобритания, обикновените индианци да се включат към да помогнат на местните ферми, на колонизатори. Представете ли се? Тоест, ние да отидеме да се колонизираме на някоя друга планета и да помолим местното население да ни помогне против майка ни, която е тръгнала да ни бие. Нещо подобно излиза. Но, в крайна сметка, индианците се съгласяват. Добре, обаче, как да скрепят този договор? И това е договор първи, когато индиански племена с договор се съгласяват, не на дума, не с, както е писал Карл Май, с да изпушим олата да, на мира и хао от шехъртен да се радва и да удари някакво с поразяваща ръка. Говорим от четърхън. Да. Нали? Не е в този формат, а напротив договор с хартия. И как да го подпишете? Индианците видяли, един от вождовете видял местния пекар, който в някоя палатка там, в някоя будка е месил хляба на дине. Да нахрани войниците. Форма. И казал на американците, като добре, съгласни сме, обаче аз ще донеса нещо, което ви трябва да вложите в хляба. Какво да правиш? Договор трябват индианците. Карайте. Той носи една турба боровинки, пекаря го гледат като падна от Марс. Все пак забелязвам, че това се прави в викторианската епоха. И казах, какво да прави човека? Боровинки. Тъй като в тогашно време и разбира се, закваската е в нейните фактилния по-студени времена, не просто така са обличали добре в ние времена. А да не забравяме, че и тук също сме забелязали, че е имало на нашата територия, както и почти в цялото Северно полукълбо, достатъчно студени години, което е свързано с изръгването на един вулкан в Тихия океан. И ние имаме 300 години тежки зими и даже година без лято. Но това е отделен разговор, това е друга тема. Оле, колко тем ста. И за това нали, нашите български носии са толкова неприличащи на римските сандали един чершав. А са доста така, достатъчно убити, облечени нашите момита, докато разопаковаш, може и пладне да дойде. Да. Студеничко си било, тъй тогава, за да помогне за ферментационните процеси, човекът добавил мед в хляба, а пък индианците добавили червените паровинки. И когато разчупили хляба, за да го изядат, а това нещо, между прочим, има също една традиция, още по-далечна и даже в нашия славянски регион, където ако младеж и девойка едат от един и същи комат хляб, задължително се влюбват, подписването на един договор, подписването на един договор на другия край на галактиката, между едни леко червени хора и едни по-белички, разчупват хляба и тогава Божда казва едно много интересно изречение, което е прав до ден днешен. Как казва, виждате ли, показваш хляба, вие белите сте повече. Ние червените сме като те червенки боровинки. Да, но ние сме най-важното и най-вкусното в вашия голям бял хляб. До ден днешен, ако американската сегашна супер свободна цивилизация разбере, че именно този стар народ с неговите си обичаи, свързан именно много близко с вярването към природата, може да обединят другите вярвания, които са влязли наопак и от Европа в Америка, станали вече американци, може би да се получи доста интересно нещо. А не до ден днешен да ги държат в резервата. Аз мразя политиката по принцип, аз обожавам историята. Но, примерно за хляба. Ето, да се върнем още пък, още бъде назад. Знаеш защо Александър Македонски стига Афганистан и не стига до края на света? Между прочим, не му останал толкова много от Афганистан до Тихия океан. Е било, между прочим, има, няма 2000 км. А той вече е изминал 9. Но не стига да види края на света. Не, разболява се, корема нещо. Не. Поне така Руфт Квинт Курци го описва.
Да, нека да го описва, но той се разболява в Индия. На обратния път. Аха, по-късно ден. Той първо стигат Афганистан. Не знам. Ще кажете, Афганистан, това е народ, който ой, не може да се завземе и така нататък. Напротив, хляба е вина. След 9-месечния поход, след последното зареждане, той се жени, за много добре знаеш, за една кърлица в тогашното Кимериско царство, една варварка зима за жена, една с черни дълги коси, изглежда и добре танцуваща, той харесва. И е се жени, въпреки противник на целия му личен двор и приятели. Въпреки това, че казват, нали, че уж там може би е не бил само с жени, но това са глупости на търкалета. Този велик човек, млад, достатъчно дарен и най-важно образован, все пак, кой му е бил учителя. Аристот. Да. И този човек, за съжаление, нищо не може да направи против бунт от армията, когато им мухлясва хляба. След 9-месечен поход техните сухари, или тогашните рубата по техному, и тънки пръчки, такива по-дебилички, които те си трошили за попара, те му хлясват. И без хляб армията не воюва. Именно тогава те се връщат в Афганистан и влизат в Индия. И от Индия вече, изморени, гладни, убити след една. И вече по пръка, те се връща в Перси, където заболява окончателно. И разбира се, умира. Разбира се, неговия най-така известен наследник е основател на фараонска. Толмейте. Да, на Толмейте. Точно така. Удивително. Един от генералите. Да, едно обикновено, да кажа така, момче от Елада. Да. Бъдеш фараон, да, много интересно звучи, но факт. Да, да. Но пак хляба. Ето, хляба с хляба. Хайде да дам пример на друга. Връщам, виж колко в историята такова нещо мога да прескачам, като и това да, всичко да. Е факти. Може да ги проверите, ако се да. Поровите. Да. Петър I, известен руски цар-новатор, който обръща древна Русия, реже им бърдите, облича ги в европейски дрехи, строи флот, въобще е абсолютно ненормалник. Той човек е завършил образование зад граница, първо в Астердам, след това стига до Англия, минава през Париж, през доста, т.е. още една, няма и 19 години той излиза от Русия и се връща европеец. И той същия, обаче с целия си екъл, не знам какво ни поделили, с гордия шведски цар, крал, и се срещат, единият е крал на, на Русия, столицата му е вече Санкт-Петербург, т.е. това е на Балтийско море, другия крал на Швеция, една държава пак на Балтийско море. Но е известно защо те избират едно Полтавско поле в Украина да се срещнат двете армии. Стрелят се, гърмът се, казват руснаците печелят, шведите казват, че те печелят, в крайна сметка стига се до подписване, както знаеш, всяка една война стига с какво? Не с победа, не с поражение, а с мирен договор. Те стигат до подписване на мирен договор. Точка 3 от мирния договор е Петър I, като самодържавец, като държател на империя, дава право и разрешение на Швеция да купува хляб от Русия. Да, ама като се порови човек, ще разберете, че във времената в Швеция няма реколта. Германия няма реколта. Така какво тези два императора са разделили? Села, крепости, вяра или хляб? Отново хляб в основата. Удивително, но факт. Мисля, че ще направим серия от предавания. Само за хляб. Ти спомена, едно от следващите може да е свързано с религията и хляба. Значи бих казал, че религия и традиции. Знаеш, религия, не, традиции. Защото традициите пак и вид религия. Окей, окей, добре. Аз вярвам. Съгласен съм. Да, аз вярвам, нали, че моя дядо е с мен. Дядо го няма между нас. Да.
т.е. традицията и вярата, дали вярвам в Господ е едно, но аз вярвам в нещо друго, което може да разбирам. Традицията е наложила правила. Между другото, религията моят... слага правила. Да, съгласен. Моят пра дядо е бил пекарът на селото. Моето родно село на дядо ми е Байкал, на Дунава, над Плевен. И неговият дядо е бил пекарът на селото. Моят дядо ми е разказвал как му е помагал производството на хляб. А искам да ти благодаря много за това, че ми отвори толкова мирогледа за хляба. Аз тези неща не ги знаех. Никой не съм предполагал, че хлябът може нещо толкова дълбоко. Изключително дълбоко. Отново да кажа за твоите книги. Могат да се купят от книги.eu от издателството на Жоро Левицов Aspren Books. Който желая, може да те посети лично, да опита една малка част от тези 1200 вида хлябове, които ти знаеш и можеш да правиш. Това е пекарната на метро Пловдив на околовръсното, който желая, може да дойде пред теб да си купи хляб. Истински. И книги също може. И книги да... може там на място да си купят. Ако иска с автограф. Да. Ако иска с автограф, да. Аз пък искам да... напомня на всички наши зрители да се абонират за нашия канал Студио Нейтон, за да може да гледа всички тези предавания, които са на актуални теми и с много интерес. Тайните на хляба, първа част. Майсторе, благодаря ти много. Пак ще се видим. Аз също благодаря. И не само ще се видим, но мисля, че и хората ще поискат да чуят това, което ви казвам. Благодаря.